За мен Jetix беше най-добрата анимационна телевизия, която някога сме имали в България, но за цялото време, в което съществуваше, не направи едно изключително важно нещо. И над 10 години по-късно е време да поправя тази грешка. Здравейте, аз съм Крис и ако сте тук за първи път или от много-много скоро, може би не знаете, че аз се занимавам с музика и главното нещо в живота ми е музика и пеене. А на този етап от живота си аз все още изключително много харесвам анимации и анимета, и реших да събера двете в едно. А именно, очаквайте в следващи видеа да вземам интрота и песни от анимации, както и анимета, и да ги превеждам на български. И цялото нещо има общо с Jetix, защото преди много години даваха Shaman King по телевизията. И макар и оригиналната песен да е изключително добра на английски и може би най-любимата ми песен от аниме някога, вече я имаме на английски, но ни липсва на български. Нямаме я на български. Именно за това реших, че аз съм човека за това. Преведох, изпях и записах цялото оригинално интро на анимето Shaman King на български. И преди да ви покажа резултата, ще ви напомня, че може да се абонирате за канала ми с камбанката, да харесате това видео и долу в коментарите да ми кажете коя песен от аниме или анимация искате да чуете на български. Също така, ще ви помоля да споделите това видео с приятел или в социалните мрежи, за да се справи по-добре, защото е доста кратко, а кратките видеа не се справят толкова добре в YouTube, но с ваша помощ ще успеем да направим тази поредица доста по-успешна. Благодаря изключително много, че сте тук и нямам търпение да чуете българската версия на опенинга на Shaman King. Виж отвъд, създай върховна връзка с тях. Света не се вижда с прости очи, всичко в него надвърля представите ти. Толко неща дори не видях, толкова пъти беше ме срам. Да не видя е забав, да съм краля. Браво Shaman, да съм краля. Браво Shaman. И с това се надявам песента да ви е харесала и да чуя мнението ви, както и предложенията ви за други песни в коментарите. А накрая искам изключително много да благодаря на своите мембари, които виждате на екраните си. Истината е, че мембарите от Hummingbird и нагоре чуха тази песен още преди около 2 месеца, когато беше готова. Ако вие също искате да чувате и виждате видеята и песните ми преди всички останали, може да ме подкрепите като натиснете join бутона в профила ми. Благодаря ви, че гледахте и нямам търпение да ви видя следващия път.